Здравейте, аз съм Стилян и това е каналът Фотостел. Занимавам се с фотография от близо 4 години и 2 години професионално. Минал съм през много грешки, проби, ефтина техника, безкрайни тестове и точно за това реших да направя този канал. Не за да показвам колко съм велик, а да показвам реалният път. Такъв какъвто е. Защо правя канала? Причината, която започвам този канал е проста. В началото нямаше кой да ми обясни нещата, които правех. Повечето видеа бяха или прекалено сложни, или прекалено фалшиви. Тук ще говоря нормално, без излишни думи и ще показвам нещата така както са. В този канал ще има ревюта, анбоксинги, влогове, снимане на техника, показване на неща, обработка на видео и клипове, реални проекти от началото до края, настройки на камери и много неща. Ще видиш не само крайният кадър, а и как стигам до него. Не обещавам, че всичко ще е перфектно. Обещавам, че всичко ще е истинско. Ще има моменти, в които нещо няма да стане. Ще греша, ще пробвам отново. И точно това е част от процеса. Ако си в началото, този канал е за теб. Ако снимаш, пак ще има какво да научиш. И ако просто обичаш яки кадри, добре дошъл. Абонирай се, ако искаш да вървим заедно напред. Напиши ми в коментарите какво искаш да видиш първо. B-roll, настройка или ревю. Това е Фотостел. Започваме.